Здравейте, пичове, аз съм Виктор Петров и днес ще ви покажем. И днес ще снимам следващия си клип от Mother Strike. Окей, сега ни дадоха 5 голд. И както винаги една тъпа реклама. За цяло си трябва да реагираме да се свършим и се положим. И това е вторият ми клип в YouTube. Разбира се, ще ви подканя да се абонирате и други приятели с канали. Но аз ще казвам да се абонирате за мен. Защото аз играя Minecraft, Mother Strike. Може да почнем да играем игри. Така че добре. Сега първото, което ще направим е да влезем в някой сървър. Това е този. О, тук е добре. Сега мисля да дойде с снайпера. Както виждате, хора, сега зарежда. Зарежда. Ме заби, не. Сега продължава. И сега ще почваме веднага да играем самия в сервер. Избираме снайпера. И пускаме игра. Този сервер е всеки за себе си, за това няма отбори. Не мога да се покажа. Както виждате, сега взехме малко по-добре. Оптиката не струва. Но пак върши. И вече имаме един кил. Инжекция. И неубийството куче. Но нищо не е свършил. Още продължаваме. Значи имаме снайпера. И е време от нашето място да свалим някой. И пак ни убиха. Този е доста добър между другото. Но сега играта се върши. И продължаваме игра, като ми учитат само един кил и за момента сме предпоследни, имаме 2 умирания и нито едно убийство. Добре. И имаме само едно. Между другото мисля да качвам колкото се може по-често клипове, за да може. Моя канал е Вики 472 Петров на английски пича. А и самото Вики трябва да е на английски. И така, както виждате, в началото почваме да играем. Това е сега, за да иска да ни пусне. О, не, хвалиха ни граната. И ни убиха от покрива. Но този време да умре. Са хора, също го спали. То как се може да го стрелна, бе? Пак умря. Окей. Сега, има някакво страни на онова. Защо умре?
И пак умряхме както винаги. Така още кой да го е сигурно. И пак както винаги гледаме втората игра. Не трябва да говоря толкова, но така. Малко обичам да знаят хората какво правя. И тук има някакъв, който стана страшен бъг и нищо не стана. Но сега ще трябва да го убием, разбира се. Да му видим сметката, поне още някой. И както винаги свършилото има по-хубаво. И убихме някой, това е поредник. И пак бъгна страшно и ме убиха. Не знам как става този номер, но айде. Направо ни правят на къма. Извинете. Както виждате, ако ви погава това, но батерията ми пада, няма спиране, имам още време. Той стана 26 минути, мисля да го правя към 10-15. Сега чакаме да стане време и ще влезем отново в сервера. Пак както винаги сме с снайпера, този път може да сме само с този снайпер. И ето тук е доста интересно да се качим и да снайпаме всеки, който видим. Както виждаме сега, тук няма никой, тук изобщо няма никой. Там няма никой. Само знам, че от двете страни са много лесно да ме свалят. Там някой не е. И не убиха с най-слабото оръжие. Както винаги. Аре, о, тия са тим. Окей, започвам да пиша. И пак не убиха като куче, разбира се. Това тук е много добър. Но сега ще трябва просто да го убием него. Аре, не мога щадиме. Сега тук го няма. Просто ще изчакам от това. И отвалихме като е куче. И ще оръжието направо ме размаза. Сега ако вземе снайпера, ще сме загубени. Но този снайпер е там, нека да наваля. И пак не мога да го убия, много съм слаб, значи. Горе има някакъв, който просто не се умре. Тук гледам. Не така кръвно. Окей, то го видяхме къде се ето там за двама.
И както виждате, ни оцениха точките, вече съм 10%. И чао хора, сложете пършето, бях ви напомнял и можете да се абонирате за моя канал. Казвам се Вики на английски с малка буква 472, Петров на английски, на български Пича. Чао, довиждане, ще се видим в следващия клип.